madrina? Dobre, Серкио, кога ще дойдеш в къща да ми оправиш телевизора на екрана, а? Кога ще ти говоря? До кога? Това ми е. Айде, не, вкъщи, вкъщи. Вкъщи да дойдеш да оправиш телевизора. А? When? Вкъщи телевизора, телевизор. Котия, голяма черна, да оправиш звука. I don't know. When? Tomorrow? Ако искаш, идваш, оправиш звука. Искай неща. Не мога да си прокарам. Защото се разправям с изроди, които казвам, че ми са в той 7.5. Така ли е? Да кажете изродите. Аз съм тъгнал, като се викна Иван паркираш в къща. Окей, падрино. Your костюм. То не може да няма една звезда. Прекалено много искаш от хората. И бебето е маскирано. Цялото зла. Проби. Къде е калипо? Долу ли е калипо? Секси. Махни си противогаза. Айде, останявай. Я ще питаме се лепши. Не, тук отгоре. Това са омадрина. Че добро стъпахме ти беше живо и дропа. Много благодаря. Ай, че се обличи да къде да се ай, при момент предполагам някъде там да беше. Ай, си живо и здраво. Я пристегам.